нашия приятел началника на РПУ. Няма проблеми. Сигнал съм. Няма да казваме какво има вътре. Това обичай. И един много прекрасен букет. Благодарим. Не, ще ви кажа, че сме корумпирани. Аз парите ги не обичам. Спрел съм да крада, спрел съм измами, спрел съм всичко. За господин началника е на хубава песен от Алешата. Айде ще... Какво да правя? За господин началника не чуй. Ти я шишето. Да не ти избега. E tu,